Отварям първото високоинтензивно пилатес студио в България. И понеже всичките неща, които трябва да свърша докато студиото отвори, са малко, и си казах, що пък да не си го направя още по-забавно и да реша да продавам напитки и храни в студиото. Но това означава, че трябва да започна да обикалям агенцията по храните. Направих го. След това, за да ми се одобри заявлението, трябва да намеря човек, който да ми изготви документ. Добри хигиенни практики. Ходих до Люлин в рандъм блок, за да взема, така че много се радвам, че го взех успешно. Аз си мисля, че той е лист хартия, той е книга сигурно от 100 страници. И сега отново се занимавам с агенцията по храните и чакам от тях, след като имам този документ, всичко да бъде наред и да бъде одобрено. Но това не е всичко, защото сега започва тежкото обикаляне по производители на чаши, производители на напитки, на протеини, на добавки, на барове и така нататък. Така че не свършваме до тук, ще се ви държа в течение и до следващото клипче.